И тук ме навеля. Искаш да ме питаш защо не съм в България и не искам да живея в държавата? Сега ще има и ред. Всеки по някакъв начин се решава сам съдбата. Говоря за България. Народа иска да живее като мазохист, да дойде някой да му хвърли едно парченце хляб и той да иде, пък ако не дойде някой да не му хвърли хляб, да не иде. Това е въпрос на самата нация. Аз не мога да живея в такава нация. И зато и избрах Братислава. И съм спокоен, защото вече не е моя война. Намирам се в друга държава, с други облекла. Живея под друг флаг. Липсва ми България. Нормално. Родил съм се в България. Но не мога да държа, да търпя. Малко се вълнувам и не мога да търпя мазохизма на нацията. Не мога да търпя садомазохизма на нацията. Овчедушието. Всеки да ми казва, не ме интересува. И бал съм и майката, защото и така ми говорят. Избягах от комунистическата демокрация в България. Тя е скрита под всяка една форма. Дали в партията в България ще се казва СДС, БСП, ДПС. Хората ще се казват Иван Костовци, Акалли. Аз ще говоря просто. Нямах възможност да се изуча. И не го прави забележка. Искам всички така да говорят кратко и ясно, без много приказки. Плюя на политическата олигархия на БКП, на ДС служби, говоря централно за София, защото да се роди някой демократ в Пловдив или в Сливен или в който друг град или село в България, той няма никакво историческо значение. Аз, по мое виждане, обещавам на цялата българска нация огромна мизерия, ако евентуално не искат да кажа, че аз искам да живея. И това е проблем на цялата нация, това не е проблем на някаква политическа партия. Няма значение как се казва, ГЕРБ, Атака, даже новите. Или БСП, или която искаш. Мразиш ме вече. Няма да ме мразиш. Не може една нация, за да си спаси собствения гъс, да си продаде хора като Левски, като Ботев, като капитан Петко Войвода. Да не изброявам всички. И да направи едно лъже общественици някакви, които са само консуматори и то на държавна трапеза. А държавната трапеза да предразполага към огромни кражби,
Защото там просто баницата е много голяма, народа плаща данъци и ще плаща още по-големи данъци, защото тавите с баници стават по-големи и те си режат колкото си искат. Няма как да оцелеят. Аз говоря само истина. Затова ме пропудиха от България, от родния ми град Добрич. Ама аз съм човек око за око, зъб за зъб. Те на мен и аз на тях. И цялата нация трябва. Иначе имиграцията ще става още по-голяма. Значи как? Искаш да ти кажа как се разположи? Аз ще кажа цялата система. Няма значение коя политическа партия ще дойде на власт. В центъра, в София, там са едни и същи. Идват, печелят избори, няма наказание. Кой който си е крал, другите си продължават да си го доукрадват. И навсякъде назначават директорчета, такива слаби мижетурковци, създават се ДАНС. Сега, нали, за новата служба ти говоря, да проверявала полицията как работила. Те нищо не са направили. Аз не виждам нещо да са постигнали ДАНС, защото те са едни и същи. Не може ти да ме проверяваш, аз да съм те работодател. И си въртят и си харчат едни държавни парите, защото народът е много богат. Създават си паразитни служби, които просто, за да се изкарат, че са много честни политиците, създават си предпазни бушони. Краде се от всякъде. Цялата схема на комунистическата демокрация е да крадат. И малодушници, които са слабохарактерни хора, ги назначават на най-големи постове. Който най-много краде. Питаш ме за министър. Който най-много краде, става министър. Може да стане и министър-председател. Може да стане и президент. Това е системата в България. Това е цялата наглост на политическата система. Това е гаврата с цялата нация. Не можеш да събориш много партии, всичките се борят за някаква идея и в един момент, като вземат властта, се хвърлят всичките върху собствения си народ. Това е комплексацията на нацията. А тази нация цял живот е живяла като Изаура. Има един филм роб в собствената страна. Вечно да си мачкан, вечно с много проблеми да ти създават. Мъката да е много голяма. Иначе самата нация иначе не е хубаво.